Видео, което със сигурност не сте очаквали. Мини влог от моето ежедневие, който ще бъде суров. Какво имам предвид под това? Няма да махам абсолютно никакви кадри. Гледате нещата такива каквито са. Хорейшио, махни си космите от носа. Тук съм с Леличка 1 и Леличка 2. Познайте коя е по-стара. А ние отиваме да си направим една скара край Струма. Ей така, просто да хапнем. Между другото, преди малко станахме. Та да, за да няма въпроси, днес няма да има видео на игра. Понеже времето ми е изключително ограничено, това нещо го снимам днес и днес го качвам. А тъй като аз в момента съм в колата и няма как да видите целият ми аутфит, но съм с новата колекция на Puma с Покемон. Искам да видите обувките, имам си покемонче. Само да стигнем и ще ви покажа целият аутфит. Правиме What's in my backpack Fit Елина. Това са противоалергични, Зиртек, нали? Или Ксизал, или Ериус. Такова. Ериус, добре. Взел съм си от третия път. Защото в гората връщат без червило. Да. Продължаваме напред. Тук има много пари. Ключа от най-хубавата кола на света. Калинката. И дъвки за спешни случаи. Ама са гръцки, модерни дъвки. Да, има само една дъвка. Не знам колко... Трай, взела съм ти. Добре. Браво, Лело. И други потребности, които няма да ви ги покажа за сега. Влогър номер 2 в България. От хранителен магазин си купува панталонки и ризи. Добре си. След един час пътуване пристигнахме. Сменяме локация заради гадно време. Аз ще правя тейст чек на... какво е това? Не знам. Зелен боб протеинов. По принцип мирише на... не знам. Това е с сирене с кашкавал. Майко мила. Не е зле, ама и не е много добре, не знам. Абе, бие си леко на боб. Да, като фастъци. За закуска не знам колко е добре, да, ама ще разберем. Има още 19 км. Пристигнахме и влизаме в къщата на Хобит. Какво се заяждаш, Лелче? Ма защото ти се заяждаш с мен. Аз съм те довела, тук имаш покрив, да не те кука дъжд. Дъжд не виждам аз. Погледни там как се е смрачил. Привижда ти се. Това отиде да търси... Какво търсиш? За късмет. Не снимай тук са само жито, който си го мисля, че е моя и само пием. То е твое. И само ти пиеш, да. Не, че се оплаквам, ама се оплаквам, защото е... 3 без 5 и още не сме закусвали. Скарата те първа се прави. Някакви гадни гласове отвътре се обаждат. Напред една салата! Дами и господа, докато останалите правят скара, ние отиваме да вземем нещо за грискане. Ще пътуваме на собствен риск. Знае добрия шофьор. Леко гръмна двигателя. Ние тръгнахме и спрехме. Нещо, чувствам се застрашен, май не трябваше да идвам. Ще те зарежа на центъра. Нямам застраховка. Ако имаш застраховка живот, още сега съм се намахала в някой стъл. Ужас. Тук изобщо работи ли магазина? Хоре мага ли? Да. Как? Хоре мага. Тук няма дни от малко ще се изпарят тук обаче. Отваряме малко прозорците. О! Не спирай така, бе, не сме на сафари. Мале! Взехме продукти от първа необходимост. Нямаше карти за игра.
Хрупанки. Докато чакаме чибапчетата и кифтетата, ще играем на импостър. Така, започва Юли. Правим една игра, защото са много слаби. Чакай, не съм го... Не ми гледай от това, бе! Добре, така. Започва тя. Пръкна ми силката, човек. Оправдава се. Гласувам те. Горящ блъсък. Добре. Ами, на къде да въртим? Да, натам. Натам. Не. Ти си Юка. Това му парка да и мене. Ако бех импостър. Чушка. Да си ти люта чушка. Трябва да ви обърка малко. Добре, не обърка. Втора игра. Люта чушка. Елза от Пернишкото кралство. Не от замръзналото. Добре. Започваме. Ти започваш. Е, пак ли? Така се падна. Той е на рандъм. Просто сме малко играчи. Слушаме. Измиване. Юли? Вода. Това е много. Тръби. Чешма. Та ще е интересна игра. Аре де, ще те елиминираме. Как се казваше това другата дума за сифон? Сифон. И аз това съм, аз това си. Сифон, да. Добре, сифон. Юг. Кранч. Чини. Разредител. И това на мивката, бе. Разредител. Той каза кранче, аз казвам разредител. Давай. И па не знаме, човек. Бах ти тъпите думи. Супер е думата. Ужасна е. Юли ми е подозрителен. Аз вече знам кой импостър. Ама аре, давай бързо. Добре, скипваме я. Юли. Беше мила поза. Керамик. Гъба. Ма то няма връзка. Как че няма връзка, бе? Аз си мислех, че е само... Това е много... Давай. Огледал. Добре, гласуваме. Кой е импостър? Той, тя или тя? Добре, гласуваме на 3. Аз гласувам за Марти. Да. Така, на 3. 1, 2, 3. Аз гласувам за Лили. Ти ли си? Това беше думата. Ти ли си? Да, какво беше думата? Мивка. Аз не съм казала мивка. Каза Мивка, да. Как аз казах разредител? Не, каза и Мивка. Верно е? Да. Да. Добре. Започваме. Пак ти започваш. Бех пак с нея тя. Светлина. Кружка. Телефон. Пластмас. Лед бар. Кое? Лед бар. Батерии. Събор. Диоди. Събор, диоди и ние го те пак беше. Знаеш, хлеб май ми красава. Морски фар. Софтбокс. Аз исках да го кажа. Чудих се 5 часа. Черно. Кой? Импостъра. Юли, Юли. Нещо каза? Първо фар, морски фар, преди това нещо друго каза. Фар на кола. Гласуваме на 3. 1, 2, 3. Съм за теб. Юката. Аз съм. Каква е думата? Трябва нещо. Мислех си, че е лазер. Мислех си, че е лазер. Морския фар с какво се свързва с фенерче? Аз се Той е замислих... морето и свети. Аз се замислих, като казва софтбокс. Викам, що казва софтбокс? Софтбокс. Аз по принцип също исках Ама да ние- Като фенере? заради светлината, да, дето. Да, Аз разбрах, че е нещо като кружка. Обаче, Юли се казваше неща, които са като лазер. В смисъл фарове,
Аз какво така искам да го правим? По-трудно. По принцип, С да. насочваща ние да го правим светлина. хубаво, защото да мога да обърква. Защото той така мога да, объркам, аз си мислих, че е лазер. Да. И ти като каза събор си викам край, лазер е. Тя тъмно каза, па и преди светлина да ме... Да. Времето за закуска наближава. Най-старата Лелко има да казва нещо. Тишина. Да кажа, че всички са много скучни. Искам да погледнете, събрали сме се на скара и те си гледат на телефоните. Това е нормално ли? Не е нормално. Стари хора. Верно са стари, да знаете. Ето най-стария се обажда. О, ти иди си. Да, ти си. От тебе започва. От мен? Да. Хартия. Книжарница. Озон. Добре. Безплатно. 5% отстъпка. Принтер. Добре, аз си мислех, че е Юлия. Аз не мога да позная кой е постера. Много е трудно, да. Кой ли е се? Аре, Мартине. Компютър. Има ли смисъл да продължаваме? Няма смисъл да го казвам. Това не беше принтер. Втори рунд. Гущер. Ето го. Къде е гущера? Малкият гущер. Змей. Какво ще ми се падне? Кой започва? Shadow. О, математика. Аюка. Алгебра. Мартине. Питагор. Ясно кой е. Чертички. Какви чертички, бе? Еми чертички. Или подкрепи ме. Да бе, аз си го мисля. Има ли смисъл да продължаваме? Нищо до първи рунд не мога Да да... не съм аз. Ага. Бело. Фейл. Замисли се. Замисли се. Замисли се. И аз си ти. Иди тази махала много буйна. Прах. Дължина. Рулетка. Давай ти си. Цифри. Това го казах. Кой го каза? Никой не го е казал, май. Аз го казах. Дълго. Това май не колко. Не го е. Как Не си го е. казали? Дължина казах. Какво да кажем? То... Не, прозрачно. Добре, става. По принцип... Аре още един кръг гласуваме. Триъгълник. Не читвай, не читвай. Нямаш помощ от публиката тук. Това за градусите ли? Транспортир. Ето колата ми да зреха с него. Ай, ти си. Гъвкав. Замислете се. И аз се сетих веднага. Да, с не, давай. То по твоето време на динозаврите не е имало такива. Сетих се. Аз изчерпах. Ама аз съм последна. Да. Къде и синьо на цвят и готово. Розово. Добре. Гласуване. На 3 отбелязваме импостера. Кой ми е? Едно, Сочиме го с 2, пръст. 3. Да. И аз съм за Мартин. Значи Мартин. По принцип Мартин. Ние сме равни. Да. Не сме равни. Равни сме Балотаж. с Мартин, сме Балотаж равни. между нас двамата. Гласувайте за един от нас двамата. Как сте равни, бе? Само той за тебе. Ти и Мартин сте за мене. Аз и Илян сме за Мартин. Равни сме. Темно е Юли. Според мене. Татко и гласвам, аз и Васил. Сега Васил да каже за Сега кой от мен и гласува, Мартин избира. Мартин го провери, бе, хора. Няма Нищо лойка не да е е той. проверил, мани го. Може да Лисица. самата дума импостър.
Да. Добре, тя. Ми да си гледате работата. Еми не, Юлия, нали? Юлия. Сега аз ви казах. Значи, хора, аз казвам бело и он вика прах. И вие му се връзват. А защо решихте, че съм аз? Аз казах чертички, защото има чертички под всички. Да бе, знам, ама аз затова казах, че Юли, аз викам бело, защото линия Защо бело. сега гласува за мене? Защото се тая нямаше значение кой е. Те гласуват като Иляни, ти гласувате като... Как му е? Аз викам бело, линия бело и он вика прах. Каква прах? Наядохме се, напихме се някой с вода, други с сама разбита и е време да се прибираме. Извинявам се, че днес няма игра, обаче трябваше да сме се прибрали доста по-рано и да сме приключили с карата на обяд, ама то стана при вечер. Айде, виждаме се утре. Бай-бай!